Мустанки Entertainment Group и Coral Pictures представят Жан-Карло Симангас, Карлос Камара, Марсело Сесан, Айн Абат и Алваро Верси в телевизионния сериал от Венецуела «Богато момиче» по идея на Валентина Парага. Сценарии Соня Нобре де Мело, Херман Апонте и Рене Калканю. 63-ти епизод. Какъв прекрасен ден, нали, любов моя? Харесва ли ти? Да, прекрасно е. Времето е направо идеално. Не е твърде горещо, а и водата е чудесна за плуване. Какво ще кажеш? Небето и морето са точно света на очите ти, скъпи. Това е то, романтична жена. Тези думи заслужават тост, Федерика. Вярно, наистина заслужават тост. И искам аз да го обявя. Чухте ли? Жена ми иска да вдигне тост. Боже мой, каква изненада. Ами какво чакаме тогава? На здраве! На здраве! Да пием за любовта. Преди всичко за годежа на Ангел и Федерика. И за предстоящата им сватба. Напълно съм съгласен. Пия за любовта. За жената, която обичам. И за годежа ми с Федерика. Оле, тореро! Браво! На здраве! Браво, момче! Напълно ви разбирам, господин комисар. Но когато си вършите работата, пречите на моята. Много съжалявам за това, но наистина ми е нужно да получа досието на Гастон Пинянго. Просто една формалност. Добре. Вършете си работата, но... Вече ви казах, че според мен това е губене на време. Да, разбира се. Както обичате да казва моя дядо, господин увереност убива господин доверие. Сега бихте ли ме извинили? Искам да разберете, че сме изправени пред жестока болест. С изменчив характер. Понякога ще е в застой. Понякога ще се изостря, но ние няма да се отказваме от борбата с нея. В никакъв случай. Най-доброто би било сърдечна трансплантация, но за тази цел трябва да имаме донор, в който да установим генетичното сходство с вас. За да не бъде отхвърлен органът от организма ви, за да го приемете безпроблемно. Помолихте ме да бъда напълно откровен и аз го правя. Макар че може да ви се сторя студен и дори жесток. Има надежда. Не е голяма, но има. Важното сега е внимателно да следим състоянието ви и най-вече да установим колко силно е желанието ви за живот и борба с тази ужасна болест. Трябва да спазвате всички препоръки, диетата, никакво натоварване, стриктно взимане на лекарствата и от вас зависи дали ще приемете предизвикателството или не. Каквото искаш си мисли, Федерика? Не, Ангел, не. Не си мисля това. Този тост беше само на майтап, нали? За жената, която обичам. Ти я обичаш след всичко, което тя ти стори. Аз просто участвах в твоята игра за годежа. Ти беше тази, която каза на Патрисия, че вероятно ще се сгодяваме, нали така? Е! След като изяснихме всичко, можем да сменим темата. Мъжете са тъпи и упорити. Как е възможно след всички тези ужасни неща, които тя направи с теб, ти да превъзнасяш с поетични слова?
На жената, която обичам. За жената, която обичам. Смешен си, знаеш ли? На теб говоря, Ангел, слушай ме, на теб говоря. Слушам те. Не можеш да ми кажеш нищо в отговор, нали? Само да можеш да се видиш, да видиш лицето си в този миг, глупашкото му изражение. Възхищавай се. Съзърцавеше, като че ли е русалка или нещо такова. Разбира се, тъй като тя вече знае. Продължавай, Федерика, продължавай. Искаш ли да ти повторя всяка твоя дума? Не разбираш ли? Не, не разбираш. Ти обичаш. Но какво точно обичаш? Нима не осъзнаваш, че всичко, което тя прави, има една цел. Да те заслепи. Да те заслепи така, че да не погледнеш никоя друга. Добре. Щом така си решил, отдай се на фалшивата си любов. Остави се да те измамят. Но ще ти кажа нещо. Ще ти кажа нещо, скъпи. Ти. И тази. Искам да кажа ти и тя. И тая ваша глупава любов. Може и да изчезнете, яко дим. Да се изперите, просто да ви няма. Не се тревожи, Хоакин. Цялата документация по този особен договор е готова и е в сигурни ръце. Убеден ли си, че документите са достатъчно добре скрити, че няма опасност да бъдат намерени? Стига, Хоакин, за какъв ме мислиш? Никой друг няма по-голям интерес от мен да не се разчуе. Представяш ли си враговете ни, въоръжени с тази информация? Това би било смърт за нас, Хоакин. Така че, моля те, не се тревожи. Добре. Ще ти се доверя. Надявам се, че прилагаш на практика правилото никога и нищо общо. Ако и друго намери нещо в тези досиета, аз нямам нищо общо с това. Ясно ли е? Никога и нищо общо. И тогава и на теб никога и нищо няма да ти се случи. Е, господин комисар? Нищо. Абсолютно нищо. Изглежда, че когато Гастон Пинян го е изчезнал, са потънали в дън земя всички документи, свързани с работата му като адвокат. Прекрасен ден, нали? Не, не е. Много е топло, ветровито, а освен това мрази пясък. И не можеш да скриеш слънцето. Само с един пръст. Така е, Патрисия. Но понякога е възможно. И семейство и Чагарай са истински специалисти в това. Така ли? Да. Какво имаш предвид? Имам предвид баща ти. Слушай, Ангел, не дай дори да споменаваш баща ми. Ти си последният човек, който има право да говори. Виждаш ли слънцето? Това е баща ти. Хайде, стига. Какво се опитваш да ми кажеш? Какъв ти е проблема? Днес видях баща ти. Жив и здрав и изглеждаше по-добре от слънцето. Баща ми жив? Не. Ангел, или ти си луд, или искаш аз да полудея. Не ти отива, Ангел. Как можеш да си играеш с паметта на един умрял човек, Ангел? Как можеш? Той е жив, Патрисия, видях го. Излизаш от болницата, където лежи сестра ти. Успокой се, разбирам те. На твое място и аз бих постъпил така. О, така ли? И как постъпвам аз? Криеш го. Как се осмеляваш да скверниш памета на мъртвия мъжа? Слушай, Аурелио Чегерай не е мъртъв, видях го и се хващам на бас, че знаеш къде се е скрил. Няма да ти позволя да коментираш дали баща ми е мъртъв или не. Не знам какво целиш, като ми казваш, че си го видял. Кога ще престанеш да ме нараняваш? Кога ще престанеш? С всичко това, Ангел? Да спра да те наранявам? Звучи много драматично. Ако щеш ми вярвай, но това, което видях, беше реалност. Жив и здрав мъж, който тичаше като луд, изобщо не можах да го стигна. Както се казва, баща ти не само, че не е мъртъв, а е прекалено жив. Кой е прекалено жив?
Не можах да разбера. Добре съм, Влади. Успокой се. Е, всеки път, като си спомня за ония нещастник. Но, ако стои далеч от мен, всичко е наред. Забрави го. Напълно. Не е точно така, Емем. Лекарката каза, че... Какво знае тя за мен? Какво? Аз и знам кое е най-доброто. Добре, добре. Стига с това враждебно отношение. Тя не ти е враг, просто иска да ти помогне. Но аз не искам тя да ми помага. Нямам нужда от това. Напротив, имаш нужда. Защото тази ярост, която таиш в себе си, тази агресивност си има име. Атилано Мачиланга. Не дай дори да споменаваш това име. Почакай, остави ме да говоря. Трябва да признаеш, че този тип ти обърка живота, преобърна го с главата надолу. Той посяв в теб страх и мнителност към мъжете. Емем, такова красиво момиче като теб не бива да живее в паника и страх. Каква паника и страх? Ярост. Това е, което изпитвам. Това също не е добре. Права си, че този Атилано по гаден начин се е възползвал от невинността ти. Но не дей да се самозалъгваш и изолираш така, моля те. Веднъж ти ми помогна да се изправя срещу миналото си, в лицето на онази Черезаде Гарсия. Помниш ли? Ей, добре, сега е мой ред да те накарам да се справиш с твоето минало. Какво има? Виж, има и добри момчета. С добри чувства. Не всички са като онзи негодник. Знаеш ли, Влади, разбрах, че освен онези мрачни нощи съществуват и светли, топли утрини, като теб, например. Знам, че има и добри хора, като теб. Та за какъв мъртвец говорихте? Нищо особено. Говорихме за политици и твоя служител разказа един много тъп виц за трупове и гробове. Не е ли така? Господин Могуйон. Щом казвате, госпожо? Имам чувството, че вие не се харесвате двамата. О, моля те, Хоакин. Въобразяваш си, това, че Анхел и аз имаме различни мнения за нашите политици, не означава, че сме врагове. Нали така? Нали, господин Могуйон? Да, точно така. В края на краищата тя е твоя съпруга, шефе. Това е съвсем достатъчна причина да имам високо мнение за нея. Успокой топката, момче. 5 часа. Най-сърдечно ви каня на питие в нашия клуб. Какво ще кажете? Чудесно, но ще трябва да ме извините. Цялата съм в пясък и бих искала да се преоблека. Така че, с ваше позволение, господа. И аз идвам с теб. Къде? Искам да се обръсна и да се преоблека. Виж какво, Хоакин, предпочитам да се отегля сама, ако нямаш нищо против. Разбира се, че имам. Защо да не мога да дойда? Хоакин, моля те, хайде да не го обсъждаме пред Анхел. Отивам да се преоблека сама. Извинете ме. Патрисия, ще ти бъда задължен, ако... Надявам се, че няма да възразиш, шефе, ако се намеся, но защо не оставиш сама? Знаеш, понякога жените са много твърдоглави. Прав си, момчето ми. Толкова е красива, че ми идва да я схрускам. Нали знаеш, че на младоженците никога не им е достатъчно? Никога. И затова аз бих искал да отида с нея, но... Thank you.
Няма да напуснеш рая толкова лесно, скъпи ми Анхел. Ще останеш толкова дълго, колкото аз реша. Ще видиш колко ще се забавляваме. Влади! Не ме е страх, като те прегръщам, виждаш ли? И щом не ме е страх, значи нямам нужда от оная луда докторка, нали? Няма да стане. Не се мисли за толкова хитра. Не забравяй, че те познавам, че знам какво искаш. Да изоставиш играта и да избягаш. Не, няма да стане. Играл съм с теб на домино и знам каква си. Е, добре, трябваше да те пробвам все пак. Но ми обещай да останеш с мен през нощта, докато съм тук. Както когато бях малка и ме беше страх. Разбира се. И за миг дори няма да те оставя. Ще те пришия към ризата си, към пуловера. Така че да бъдеш с мен непрекъснато. Пришита, както се казва. Много си смешен, приятелче. Семейните двойки са пришити един за друг. Винаги са заедно. Не си ли жадна? Жадна ли? Да. Да. Тук е доста топло, нали? Да. Сигурно, климатика в тази стая не работи много добре. Аз отивам да взема някакъв сок и веднага се връщам. Какъв сок искаш? Не обичам сок. Искам вода. Добре. Ще ти донеса чаша вода. О, Маели, много е хубав цветът на този лак за нокти. Знаеш ли, така и не се научих да си правя ноктите, защото не ми е било до това. Скъпа, ти си родена за маникюр. Погледни. Обичам да си правя маникюра и освен това. Знаеш ли какво? Мъжете много си падат по дълги и ярки нокти. Преди време имах едно гадже, което обичаше страшно ярки цветове на лака. Особено синьо. Сегашното ми гадже обаче не ги обича и затова нося пастелен лак. Защото той е много кротко момче. Да, мъжете са различни и могат да бъдат наистина трудни. А този господин Гастон Пиньянго звучи ми много познато. Откъде ли? Маели, слушай, знаеш ли дали този господин Пиньянго има нещо общо с Пиньянго и Сие? Не, Пиньянго. Този беше дребна душица, нямаше никакви сиета. Ей, сега се връщам. Отивам до туалетната. О, не. Какво стана? Току-що ми се пусна бримка. Мразя да се случва това. Ей, сега се връщам. Няма такава, Могойон. Колкото и да се напъваш, не можеш да посочиш нито една достатъчно добра причина да останеш тук тази вечер. Ти си мазохист. Това си ти. Всъщност, можеш да си измислиш хиляди причини. Да избягаш от стреса или заради присъствието на Федерика. Но това са пълни глупости. Говориш сам на себе си или ближиш рани? Какви рани? Раните, дето моята малка приятелка нанесе право в сърцето ти. Тихо. Стига. Някой може да те чуе. Не се притеснявай, Анхел. Хоакин и Патрисия са в спалнята си и правят това, което обикновено младоженците правят. Какво каза Федерика? Това, което чу. Щом ние, които не сме женени, си имаме своите малки забавления, то представяш ли си какво правят те? В края на краищата са съпруг и съпруга. Да, така е, Федерика. И аз се махам от тук. О, Анхел, къде отиваш? В Каракас.
Искаш ли да те закарам? Защо реши така изведнъж? Не ми казвай, че заради Хоакин и Патрисия. Май ревнуваш, а? Ревност? Как мога да ревнувам? Ти сама го каза, те са там горе. Правят това, което младоженците трябва да правят. И ние тук двамата сме в повече, Федерика. Не знам за теб, но аз не искам да заставам на пътя им. Забележи, че това не е ревност. Хоакин? Хайде стига, Федерика, не са в настроение. Мислиш ме за глупачка, така ли? Махай се вън! Казах да се махнеш, помощ! Чули, това беше Патрисия. А ти къде отиваш сега? Да помогна на Патрисия, не чули викове ти. Полудя ли? Не можеш да нахълташ спалнята на младоженци, просто е така. Само защото си чул вик. Използвай въображението си, скъпи. Това може да е било просто... Не беше игра в никакъв случай. Ахил! Ахил! За Бога, Хоакин, излез! Излез! Моля те, напусни! Няма! Моля те, напусни! Нека те погледам за минутка! Не, Хоакин, махай се! Ти не си ми съпруг и нямаш никакви права. Ти беше този, който ми каза, че аз ще реша кога. Тогава аз все още не искам. Така че... Моля те, най-добре излез сега, защото иначе... Добре, смъртта е нищо пред шанса да те видя такава, Патрисия. Съжалявам. Нито стъпка повече, Хоакин, иначе не отговарям. Добре, добре, любов моя. Само се успокой. Няма да те нараня по никакъв начин. Кълна ти се. Шефе, чук викове, какво става? Нищо, момчето ми. Една хлебарка. Знаеш ги жените. Не се успокояват, докато не я убиеш. Няма нищо, момчето ми. Руфино, скъпи, знам, че си някъде тук. Руфино! Руфино! Съжалявам. Много съжалявам, но Руфино го няма. Единствено Руфиан е тук. Оплаши ме. Откъде се взе Руфиан? Просто се появих. Ей така. Колко интересно. Фантомът от операта, лично. Чак пък толкова. Правя каквото мога. Искаш ли кафе? Не. Кафето ме изнервя. Много ме изнервя. Кой сте вие, господин Руфиан? Как трябва да ви наричам? Как? Мистерия. Наричат ме господин Мистерия. Фантом, Мистерия. Хайде, кажи ми истинското си име. Казах ти, Мистерия. Ако искаш, ми вярвай. Доста си недружелюбен, а? Както и да е. Тъй като Руфино го няма, нямам друг избор, освен да попитам теб. В процес съм на избиране на реквизит за новата постановка и ми е нужно... Нужно ми е...
Действай, цялото помещение е на твое разположение. Прави каквото искаш. Не само недружелюбен, а направо груб. Очаквах, че поне ще предложиш да ми помогнеш. Но няма значение. Наистина няма. Ще го понеса някак, господин Мистерия. Извини ме. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. С ваше позволение. Момчето ми, настоявам да ми обясниш защо искаш да си тръгнеш. За какво друго? Заради Патрисия, разбира се. Какво? Какво общо има Патрисия с това? Исках да кажа, че тъй като Пати не беше с нас, Ангел смята, че това е начин да ни покаже, че не ни иска тук. Моля ви, жена ми много ви харесва. И двамата. Просто не се чувстваше добре. Знаете как е при жените понякога. Не е точно така, шефе. Тогава ми кажи как е. Федерика, не се намесвай. Моля те и му остави да говори. Да, скъпи, не се безпокой. Какво става? Днес навсякъде чувам пререкание. Така ли започва съвместен живот? Шефе, виж какво. Мисля, че достатъчно ви притесних. Ако не е това, то още е нещо друго. Чувствам се объркан, освен това, какво да правя тук сам. Сам ли? Да. А какво ще кажеш за нея? Предложих и да я закарам до Каракас. Слушай, момче, ти не си сам, ти си с Федерика. Различно е. Как така е различно? Ти си младоженец в медения месец и имаш нужда да бъдеш насаме с жена си. Така ли е? Да, така е. Видя ли? Ето защо сме един повече. Вие не ме притеснявате въобще. Тук има достатъчно място за всички. Това... Не, не става така. Простете, но аз ще тръгвам. Вече предложих на Федерика да я закарам до Каракас, ако иска. Да ме закараш? Позволи ми да ти припомня, че колата е моя. Добре. Да те закарам с твоята кола. Идваш или не? Не се тревожи, скъпи. Тръгвай си. Аз ще си взема такси. Чудесно. Отивам да си взема нещата. Благодаря за всичко. Много странно, Федерик. Какво? Толкова е млад, се държи така официално. Странно е. Все на мен ми се случват такива неща. Къде по дяволите е разпределителят? Точно когато трябва да тръгна, колата ме пали. Федерика. Федерика пак го направи, така ли? По този път няма да ти се размине. Ще си платиш. Ще ти го върна. Ще ти го върна тъпкано, Федерика. Федерика! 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 Къде е кабелът? Къде е кабелът? Какъв кабел? Кабелът, който е у теб. Кабел? Къде е кабелът, Федерика? Ти объркваш. Объркваш всичко. Защо си такава? Защо постъпваш така? Кажи ми. Повярвай ми. Няма да можеш да си тръгнеш тази вечер, тъй че успокой се. Не, няма да се успокоя, Федерика. Не обичам да бъда използван, да ме манипулират. Аз сам решавам с кого да бъда и с кого да прави любов. Ясно ли ти е? Това е защото не знаеш точно какво... Защо ме караш да правя неща, които не искам, Федерика? Защото ти не знаеш какво точно искаш. Знам. Не, дълбоко, дълбоко в душата си знам, че искаш да прекараш една прекрасна нощ. Знам точно какво искам и какво не искам. Не желая да бъда твоя кукла на конци. Не понасям дребните ти игрички и манипулации. Писни ми от всичко това. Току-що загуби точките, които беше спечелила с мен. Ангел.
Такситата не идват чак до тук, особено през нощта. Така че когато ти мине еда, аз ще бъда тук и ще те чакам. Тогава отивай да спиш, Федерика. Чуваш ли? А аз ще спя в хамака или под палмата или където и да е. Но не и тук с измамница като теб. Харесва ли ви картината, госпожице? Не знам. Не съм много сигурна. Знаете ли? Мисля, че е обърната с главата надолу. Тази картина е съвършена. Специално я поръчах на художника, който ми я продаде. Значи обичате изкуството? Обичам красивите и скъпи неща. Значи, вие сте от онези, дето купуват изкуство на метър. Госпожице, аз купувам това, което ми харесва, независимо от цената. Аз съм Хоакин Ириарте. Приятно ми е. Най-известният ерген на годината. Така пишат за вас клюкарските списания. Приятно ми е. Патрисия Чегарай. О, най-успешната покорителка на мъжки сърца за месеца, така пишат същите тези списания. Но така ли е? Ти ми каза, че аз ще реша кога да бъдем заедно. И аз все още не го искам. Така че, Хоакин, ще е най-добре, ако си тръгнеш. Излез, защото иначе не отговарям. И тази нощ няма да дойдеш при мен, Патрисия. Може и да се случи. Нима не го искаше? Разбира се, че го исках. Но едновременно с това и не го исках. Отново изпитвам страх. Това е най-страхотното нещо, което ми се е случвало в живота. Теб. Теб не те ли е страх? Много. Много ме е страх. Но знам, че мога да бъда смела. Как знаеш? Мислех, че не си спомнеш вече. Сега това няма значение, защото искам да опитам. Всичко може да се случи, красавица моя. Дори любов да се появи. Ще видим. Щом казваш, трябва да е така. Наистина трябва да е така. Защо трябваше да идваш тук, Ангела?
Защо, човече, защо? Точно това имах нужда тази вечер. Не ме е страх от те, Патрисия, Ечегерай. Не ме е страх. Не, Боже мой. Точно това имах нужда тази вечер. Какво е това, което имаш да ми казваш, Ангел Могуйон? Кажи ми, какво пак си направила? Имам нова работа. Какво? Това, което чу. Въпросът е как мога да го... В новата си работа получих повишение. Да, повишение. Но... Три пъти по-висока заплата. Агапито, чувствам се ужасно. Аз щях да те помоля за повишение, но не можах. Агапито, знам, че имаш нужда от човек, който да работи в офиса ти. Да, разбира се. Защото твоите клиенти го изискват от теб. Няма значение, че са мъртви и не могат да говорят. Разбира се. Съжалявам, Агапито, че всъщност имам идеален човек за теб. Да, предлагам ти един човек, който е много добре запознат с обществените отношения, защото за да уреждаш погребение, ти е нужен опит в обществените отношения. Истина е, да. Трябва ти човек от класа. От класа? И това е госпожа Копелия. Госпожо Копелия! Госпожо Копелия! Какво има, Русалия? Елате! За малко. Какво има сега? Елате! Добър вечер! Разхождам се и съм в тази посока. О, така ли? Аз пък се връщам и съм натам. Добре. Приятна вечер. Да, да. Лека нощ. Щях да... Какво каза? Ти кажи. Не, не, не. Първо ти. Ти си първа. Настоявам ти да кажеш пръв. Исках просто да те успокоя, че нямам намерение да казвам на когото и да било, че баща ти е жив. Никой не трябва да узнава това, защото той е мъртъв. Добре, що така искаш? Така е. Довиждане. Ангел? Искам да те питам нещо. Да. За тоста днес след обед. Глупости. Това беше най-дволичният и зле замислен тост, който някога съм чувал в живота си. Не обръщай внимание на връзката ми с Федерика. Значи истина. Колкото истина меденият ти месец със съпруга ти. Ти не си на себе си, Ангел Могуйон. Говориш ми за меден месец, а през цялото време се занасяш с Федерика по най-префинен начин. Не ти пука, че правиш всички тези неща в моята къща, в моята стая, в апартамента на Наталия и сега тук. Не се ли умори да бъдеш непочтен? Какво печелиш със всичко това? Искаш да ме нараниш, така ли?
Ще дойдеш, Анхел. Знам, че ще дойдеш. Нямах никакво желание да ме видиш с Федерика, но ти си толкова любопитна, че не можеш да не ме шпионираш. Аз? Да, ти. Ти, Патрисия Ечегерай. Как разбра, че сме в басейна или в твоята стая? Или в апартамента на Наталия? А? Какво ти интересува, какви ги върша с Федерика? Ти пък грабна милионите на Ириарте, нали така? Продаде му се, нали? Казвам ти истината. Защо бягаш сега? Какво знаеш ти, Анхел? Остави ме! Защо трябваше да ме нараняваш така, Патрисия? След като толкова много те обичам. Поне имаш какво да си спомняш. Ела тук. Кажи ми, че ме обичаш. Анхел. Кажи ми, че ме обичаш, Патрисия. Анхел, пусни ме. Кажи ми, че ме обичаш. Няма да те пусна, докато не го изначаш. Моля те, за какво ти е всичко това? Няма да те пусна. Кажи ми, че ме обичаш. Кажи ми, че ме обичаш, любов моя. Хайде. Просто го кажи, красавице моя. Обичам те. Обичам те. Обичам те, Анхел. Никога не съм спирала да те обичам. Гледахте 63-ти епизод от венецуелския сериен филм «Богато момиче», представен от Mustang Entertainment Group и Coral Pictures. Превод – Надя Станева. Филмът е озвучен от програмна къща TV по поръчка на Български текст ЕООД.